Някъде далеч на хоризонта, над вечната синя река, се прокрадва сянката на изгрева. Първите лъчи плахо рисуват слънчеви зайчета, а стягат облаците на небето, нежно събуждат заспалия град. Тревите съдено протягат зеленото в очакване на първите капки новородена роса. Нов ден, нова надежда. Аз се казвам Кристина Янева и днес ще бъда водещ на концерта «Водим бъдещето за ръка към европейски ценности и български дух», с който поздравяваме всички гости и участници на Националната конференция по предучилищно образование «Водим бъдещето за ръка». Аз се казвам Божидара и също ще бъда водещ на днешния концерт. Аз се казвам Добромир и също ще бъда водещ на концерт-спектакъла. Най-прекрасните дни са родените от детска усмивка, огласени от радостен плъч, огрявани от жив. Чисто съм чувала, че надишат родния ни град, малката Виена. А пък аз съм чувал да казват, че Русе е най-европейския град в България. Защо е така? Слушайте внимателно и ще получите отговор на вашите въпроси. Има един български град, който е по-различен от всеки друг град в България. Атмосферата, която има от повече от век и половина назад, му е наложила марката на най-европейския град в България, а неговите граждани с гордост го наричат Малката Виена. През 1981 година роденият в Русе Елиас Канети получава Нобеловата награда за литература за цялостното си творчество, характеризиращо се идейно богатство и художествена мощ. Той описва Русе така. Русчур, долното течение на Дунава, където съм се родил, беше чудесен град за едно дете. И ако кажа, че той беше в България, давам непълна представа за него, тъй като там живееха хора от най-различен происход и само за един ден можеха да се чуят 7 или 8 езика. Трудно би се намерил русенец, който да не е чул изречението. Всичко, което преживях по-късно, вече се беше случило в Русчук. Цитатът, уловил толкова точно и вълнуващо духа на Русе, е началото на автобиографичната книга «Спасеният език» на Нобеловия лауреат. Прочути се и думите на Елиас Канети. Когато някой пътуваше по река Дунав към Виена, се казваше, че той пътува за Европа.
нашите приятели от клуба Спортно танци Приска с ръководителя доктор Лана Павлова. Която представи България на детския песенен конкурс Евровизия 2015 в град София. Също толкова са талантливи и децата от детска градина Здравец със своя танц Цветът на надеждата. Thank you.
голяма гордост със своите танцови умения имат и бившите възпитаници на детска градина Слънце. Те прославиха нашия роден град на фестивала Vienna Dance Open. Да ми честита наградата. Моля, насладете се на тяхното изпълнение. Yeah.
са толкова еднакви със своите желания и мечти. За да растат щастливи, те се нуждаят от обич, обичта на родители и близки, на обществото, в което живеят. Затова нека спрем и се огледаме, нека се научим да ги чуваме и приемаме. Аз ви обичам пръв и пръв я държам в ръцете си. Част от моето сърце винаги ще принадлежите. От първия дъх и от първия път, когато ми се усмихна, знаех, че бащината на Бог е дълбока. Как е възможно тази красива принцеса да е същото дете с момичка, на които всяка вечер чета приказки? Тази вечер ще танцуваме двамата и тя винаги ще бъде света за мен. Thank you.
концерта. Да е резал. Да не бидете да водим заедно концерта. Не, не искам. И тогава кой сте вие и защо сте тук? Аз съм Станимир Цанев и съм ръководител на нинджите от детска градина Червената шапчица. И чрез танц ще ви покажа как ще бойни умее. Thank you.
Млечни планети и светове. Thank you.
носиш, сърцето си го запази. Ще видите танца през детските очи в изпълнение на децата от детска градина Радост. Дунав и Черното море целуват преговедение.
Това е България. Обичайте я за яркото слънце и ароматните рози, за отрудените плани и за мирното и небе. Помнете я и я носете в сърцата си. Thank you.
танц на обръща, изпълните децата от детска градина Снежанка. Thank you.
богатството на цялата земя. Където и да стъпи, всичко онемява, защото тя е най-красива на света. Българка е, шепнат ветровете. Българка е, първа е по хубост. Българка е, по-нежна и от цвете. Българка е, истинска богиня. В бяла рокля, с весели шевици, сакаш дар от райската градина, са изкрите в нейните седмици. Това е тя българката. Много често тя е учител. Учител, който оставя златни следи в сърцата и душите. Уважаеми колеги, следващото изпълнение е специален поздрав за всички учители, поднесен от учители. Thank you.
е бистрото ни кладенче с вечно жива вода, от която ще пием винаги. Може да я показваме на всеки, за да пием в него когато си пожелаем. Той ни носи радост и ни прави щастливи. Фолклорен танц в театър Найден Киров, главен художествен ръководител Богдан Донев, прославя не само нашия роден град, но и цяла България в Европа. Че това е така, ще се уверите сами в невероятното им изпълнение. Thank you.
на България и достойни граждани на Обединена Европа.